Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen. Слава на Господа, скъпи брати и сестри! Ние благодарим на Бога, че можем да започнем една нова година. Можем и сме доволни за това, че ще кажем както Божия човек Евенезер. До тук Господ ни помогна. Ние чухме и в старата година свидетелствата, които всеки един, който беше станал, каза и благодареше на Бога. Ние също благодариме тези, които не сме свидетелствали. Вярвам, че ние благодарим на Бога за всичко, което Той е направил за нас през цялата година, а сега навлизайки в новата, ние пак ще му благодарим. Прочетох тази глава Еклесиаст, с което цар Соломон стигна до едно нещо. Той разбра, че всичко е суета и гонене на вятъра. Много неща може да прави човек, много неща може да иска да направи в живота си, но един ден всичко остава. Важното е ние, които сме повярвали в Господа Исуса, да бъдем с Исуса. Да бъдем с Господа и да печелим битки в Господа Исуса. Тази вечер, брати и сестри, аз желая да имаме първото слово, което ще проповядвам за новата година със своите пожелания. Ако някои, които бяха на първата служба на миналата нова година, пак четвъртък беше, аз проповядвах за орела. Ако си спомните как Господ ще ни пази на своите крила като орел. И ние му благодарихме за това, че той беше с нас през миналата година и ние бяхме на неговите криле. И той ни пази, за да можем днес отново да сме тук през тази нова 2014 година. Но аз желая тази вечер да честитя на всички тази 2014 година, на вас, на домовете ви, на децата, на внуците и на всички, които вие заедно служите на Господа, а и да не служат тези, които не са с вас. Дай Боже през тази година те да дойдат в Божия дом и да повярват заедно с вас. Ще пожелая изобилните Божии благословения. Каквото сте си намечтали и имате и искате да се сбъдне, нека през тази година да го бъде. За всичко. Важно е да е Божията воля за това, за което вие се молите и искате от Господа. Божието водителство да бъде с нас през цялата година. Да бъдем водени от Господа през цялата година. Не само един месец или няколко дни, през цялата година. Всички ние вярващи и невярващи още с настъпването на новата година и започват пред нас въпросите, които ние си задаваме, и тези въпроси са: каква ще бъде тази нова година? Ще бъде ли като старата 2013? Пак ли ще има болести? Пак ли ще има страдания? Пак ли нещо лошо ще се случи в живота ни? Какво ще ни донесе тази година? И как ще започнем? В една стара песен, брати и сестри, от песнарките, има едни думи, които се казва: за миналите добрини аз ти благодаря, о, занапред помагай ми да ти угодя. Аз мисля, че ако ние спазваме тези думи, които са написали Божии хора и Божието Слово написано, ние ще имаме щастливи и благословени дни. Това е пътя, по който трябва да мине всеки, за да бъде новата ни година честита и благословена. За всичко до тук ние можем да застанем с голяма благодарност пред Бога и занапред
да простираме нашите ръце пак към Него с тази молитва. Помагай ми, Господи, на Теб да угодя. Ако вие се стараете да угодите на ваши близки, на ваши роднини, никога няма да станете добре. Ако вие се стараете да угождавате пък дори и на себе си, пак няма да излезе нищо. Но когато ти се стараеш да угаждаш на Бога, Господ ще вижда това, което ти правиш в твоя живот и Той непременно ще те благослови. Какво нещо е да угодиш на Бога? Колко е важно това, още в първите дни на новата 2014 година, ние да започнем да угаждаме на Бога. Ами, угаждане на Бога, това е във всяко нещо, от всичко писано в Божието Слово. Да можеш да четеш Божието Слово, да можеш да се молиш, да изпълняваш това Слово и така ти ще имаш добър успех в живота си. Затова, скъпи брати и сестри, на всички бих пожелал през тази година повече да угаждаме на Бога. Ако ние се опитваме да угаждаме на човеци, ще сбъркаме. Но ако се опитваме да угаждаме на Господа, ще бъдем благословени от Него. Сега в моята мисъл озрява едно слово от Данаил 7 и 8 глава. Данаил работеше при царя. Един ден обаче всички тези, които му завиждаха, за това, че той всеки ден отваряше прозорците към Йерусалим и се молише на своя Бог, те отидоха и го натопиха на царя да издаде указ и заповед всички, които се покланят на чужди богове, да получат или смъртна присъда, или да получат някаква нещо, да влязат в затвор, или някаква друга присъда. Царя трябваше да издаде такъв указ, без да знае той, че това става дума за Данаил. Когато царя издаде указа, те следяха и чакаха момента, в който да видят Данаил да се издъни според този указ и да отидат и да го натопят на царя. И ние знаем историята какво се случи. Те отидоха и казаха: царю, ти издаде указ и каза никой да не се покланя на други богове, но само на този Бог, на който се покланя Израел, на него да се покланяме. А виж, има един в царството, който всяка сутрин отваря прозорците към Йерусалим и се моли на друг Бог. Кой е той? Това е Данаил. Това е човека, който познаваше Бога. Той не огаждаше на царя, той не огаждаше на някакви укази, той огаждаше на Бога. Ето това е да огаждаш на Бога, понякога да тръгнеш срещу течението. Да тръгнеш срещу забраната, да тръгнеш срещу тези неща, които светът днес позволява и прави, ти да застанеш против тези неща. И ето, Данаил трябваше да застане пред царя. И царя трябваше да изпълни заповедта си. И той какво? Хвърли го в рова на лъвовете. Няколко жадни, гладни лъва го чакаха долу в този ров. Но имаше нещо в царя. Царя знаеше, че Данаил е един добронамерен човек. Един човек, в който има страх Божий. И той нито за секунда не се съмни, че като го хвърли в този ров, нещо ще се случи с Данаил. Той беше натъжен, че трябваше да издаде този указ и точно да се случи това с Данаил, но хвърли го в рова. И цяла нощ, казва Божието Слово, сън не го хвана царя. Чакаше рано сутринта. И той отиде. И ние знаем какво казва Словото. И той извика там в далечината до рова: Данаиле, служителю на живия Бог, можа ли твоя Бог да те избави от устата на лъвовете? Той стоеше с очакване да чуе гласа. И той чу гласа на Данаил: да си жив, царю, до века! Моя Бог, на когото аз служа и на него угаждам,
Той ме избави от устата на лъвовете. 2014 е предизвикателна година за нас. На кого ще угаждаме през тази година? Аз вярвам, че щом ти си дошъл тази вечер в събранието на живия Бог, ти си готов да угаждаш на Бога. И аз ще пожелая на всички вас и молитвата ни накрая ще бъде: помагай ми, Господи, на Тебе да угодя. Не на човеци, не на свои близки, не на свои колеги, когато ме попитат: ти евангелист ли си, християнин ли си? И аз да кажа: словото там, привличат ме хората, нещо така, по-различно е от другаде. Обаче няма значение, ходя там така и аз, като всички останали, нещо по-различно да е. Не, ти идваш тук, за да угодиш на Господа и ще го правиш това, докато си жив до края на живота си. Скъпи брати и сестри, можем ли да кажем всички: помогни ми, Господи, на Тебе да угодя? Аз искам на Тебе да угодя. Аз искам, Господи, пред Тебе да застана и на Тебе да угаждам. Словото Божие изобилства с много съвети за извършването на Божията воля от самите нас. И аз искам да си послужа с един чудесен пасаж, който съм избрал в посланието към евреите, 10 глава, 22 до 25 стих, където се казва: и него ще пожелая на църквата. Тази вечер съм избрал повече стихове, дано тези стихове да помогнат на всеки един от нас да може да израстваме в Господа през 2014 и да бъдем силни. И казва се тук: нека пристъпваме с искрено сърце, в пълна вяра, със сърца очистени от лукава съвест и с тяло измито в чиста вода. Нека държим непоколебимо надеждата, която изповядваме, защото е верен оня, който се е обещал. И нека се грижим един за друг, тъй, щото да се поощряваме към любов и добри дела, като не преставаме да се събираме заедно, както някои имат обичай да престават, но увещавайки един друг, и толкова повече, колкото виждате, че денят наближава. Амин. Едни чудесни стихове. Апостол Павел оставил това слово, той го оставил и за нас в днескашно време, да престъпваме към Господа през тази година с искрено сърце. С пълна вяра. Всеки четвъртък тук се говори за вяра. И аз вярвам, че твоята вяра вече се увеличила. И ти има какво да печелиш, има какво да приемаш още от Господа. Да държим себе си очистени от лукава съвест. Брати и сестри, нека всичко тук вътре, в нашия ум, да бъде очистено. Ако до сега е имало някаква омраза в тебе, моля те, премахни омразата през 2014. Ако до този момент ти си обръщал гръб на някой брат или сестра, моля те, прегърди този брат и тази сестра. Днес ние имаме нужда от едно голямо смирение, да престъпваме към Господа, да държим надеждата, която имаме в Христа Исуса, за това, че един ден ние ще бъдем заедно с Него, защото Той си обещал един ден да бъдем заедно с Него през цяла вечност. Той си обещал да се грижи за нас, но и ние да се грижим, казва Словото тук, един за друг. Да преглеждаме сирачето, да преглеждаме болния, вдовицата, да преглеждаме хората, които са в нужда. Ето това е работата на Църквата Христова. Ние за това се събираме. И 2014 нека ни направи малко по-добри християни. Малко по-добри, да почнем вече на дело, да изпълняваме това слово повече,
Не само да чакаме Бог да ни помага, но и ние да правим неща. Тук има също писано да се поощряваме към любов един към друг. Не към омраза, не към ненавист, не към раздори, не към клюки, не към нещо друго, но да се поощряваме към любов един друг. Ако в тебе липсва любовта, моля те, моли се и искай Господ през 2014 да удвои Божията любов в тебе. Да можеш да се научиш повече да обичаш. А ние всички малко или много, скъпи брати и сестри, в този наострен свят, в този зъл свят, в който живеем, ние някак сме пропили и сме вземали злобата, омразата и всички тези негативни неща от света и сме ги донесли в църквата. Господ иска ние да дадем отпор на злото, отпор на злобата, отпор на ненавистта, на небратолюбието, да започне да има братска и сестринска любов, да се обичаме един друг, защото ние пътуваме към едно небе. И един ден в това небе ще влязат само тези, които са изпълнители на Божието Слово. Амин. И колкото денят за идването на Господа наближава, ние трябва да се подготвяме и да живеем заедно в една братска и сестринска любов и да очакваме младоженецът да дойде, за да вземе своята невяста, Църквата Христова. Това е един прекрасен съвет от Бога към нас. И тази вечер аз искам да оставя този съвет като пожелание. Ако можеш да го прилагаш през 2014, знай, че ти непременно ще береш изобилните Божии благословения. Благословения, които Господ е обещал. Бъдещето на всеки един човек в голяма степен зависи от самия него. Всеки човек е ковач на своето щастие или нещастие. Колко е вярно това, нали? Ние сами ковем своето бъдеще. Ти или ще го направиш добро, или ще почерниш живота си и ще бъдеш в едно постоянно нещастие. И бъдещето на един такъв ковач зависи от две важни, доминиращи неща в неговия живот. От неговото мислене и от неговите желания. Какво мислиш ти? Как мислиш ти? Повечето от болестите, които се получават в хората, е от това, че те мислят негативно. Моя баща беше болен от това, айде и мен ще ме хване това и така ще умра. Много ние обичаме да се взираме в миналото на нашите родители, на нашите баби, на нашите дядовци. Как те са умряли някога, така ще умрем днес и ние. Това е много неправилна теория и това е твоето негативно мислене. И както мислиш, така ще ти се случи. Вижте, време е ние да започнем като християни да мислим позитивно. Аз и Господ. Аз ще бъда здрав. Аз ще бъда благословен. На времето имаше един пастир Борис Кузманов. Аз си спомням дори, понеже така бяхме научени, че щом дойде болестта, ние трябва да си носим болестта и кръста в живота. Той мина през цялата Ямболска църква и раздаде на всеки един член на църквата по едно листче и там пишеше: болестта е въже дяволско. Аз бях ученик, на мен ми беше много смешно да бъде наречена болестта въже дяволско. И той започва да я пее по мелодия на една песен от песнарките. Но има много верни неща. Болестта е това, което ти и аз изговаряме. Щом като ние толкова много слагаме ударението на тази болест и за нас тя става все и вся, ами тогава ние това ще преживяваме. Но ако ние запрещаваме в името на Исус, болестта ще бяга от нас. Ако ние слагаме на първо място Господ в нашия живот, тогава нашите мисли ще бъдат променени и ние ще бъдем други хора, други човеци. Ние трябва да промениме живота си.
Ние трябва да променим мисленето си. Ние трябва да видим какви са нашите желания и да имаме реални желания в нашия живот. Не да имаме отрицателно мислене, не да имаме мислене, с което ние да достигаме до крайната, най-лошата точка на живота, а да имаме едно добро мислене. Моят дом ще бъде един чудесен дом. Изговаряш ли го това? Пожелавам ти го това да казваш през новата година. Моето тяло е храм на Святия Дух. Господ ще го опазва това тяло. Аз ще бъда благословен в Господа. И всички, които все още имате болести във вас, молитвата ни ще бъде: Господи, тази година дай пълно изцеление. Дай пълно освобождение. Господи, ние искаме да виждаме реално Твоето действие и това, което Ти правиш. Цар Давид в своите псалми той се абстрахираше от всякакъв вид мислене и той казва в Псалом 37, 5 стих: предай на Господа пътя си и уповавай на Него и Той ще извърши очакването ти. Предай на Господа пътя си. Тази вечер това бих ти пожелал. Не дей да гледаш на това какво правят човеците в този свят. Те ходят по различни семинари, обучават се, търсят различни начини как да могат да медитират, да застанат на някакво място, да затворят очите и дълго време да медитират и да приемат доброто и тази позитивна енергия. Всичко това те го правят не в името на Господа, те го правят с нещо друго. Но ти имаш един жив Бог и Господ ти казва: предай пътя си на мен и аз ще оправя всичко. И това, което ти попросиш от мен, аз ще ти го дам. Не е ли това един велик Господ, който ние имаме, брати и сестри? Не е ли това чудесно? Ните през новата година ще бъдат пътя на всеки един от нас. Път с неизвестности пред нас, но не и пред нашия Бог. Затова и Давид казва: предай на Господа пътя си. Твоите мисли и желания дай ги на Господа. Аз вярвам, че тази вечер ние имаме право да кажем: Господи, всичко даваме на Тебе. Цялата 2014 нека отново принадлежи на Тебе. Живота ни през 2014 ще бъде пак едно очакване на благословение за добри и радостни преживявания. Но кой може да осъществи тези големи благословения и тези Твои очаквания? Аз ще кажа: само Господ. Човеците днес разчитат на шанса, разчитат на това какво ще се случи с тях, какво ще им даде съдбата. Съдбата е това, което Господ казва: отварям ръката си и вие живеете, затваряме и вие умирате. Разбирате ли какво е Господ? Най-голямата сила в това общество и навсякъде на тази планета и на всички, това е Господ, който казва: аз съм този, който давам живот. Аз съм този, който благославям. Аз съм този, който изцелявам. Аз съм този, който върша великите дела. И нека през тази година, скъпи брати и сестри, предадем всичко на Господа, да уповаем на Него и Той ще извърши по просеното на сърцето ни. Автора на една друга песен казва: молбата ми пак е: повече, о Христе, любов към Теб. Виждате ли, и в двата случая, и първия, когато прочетох: помагай ми на Теб да угодя, сега втория път ние в друга песен пеем за нещо друго. Повече любов да има към Тебе, Господи. Нека бъдем честни, брати и сестри. Колко от нас сме имали голяма любов към Исус? Просто нашето сърце да бие, когато е време за служба. Да бързаме, зарадвах се, когато ми казаха да отида в Божия дом. Да бърза за Божия дом. Да бързаш да дойдеш тук, да слушаш за дарбите на Святия Дух. Да слушаш за вяра. Да има практичност в молитва.
да се молиме, да викаме към Господа пред Него и да имаме победа в Христа Исуса. Колко от вярващите днес бързат. Ние забелязваме и констатираме по-точно, че днес християните са свикнали само в неделя, а ако случайно нещо е свободно, тогава да дойдем на църква. Пожелавам ви тази година да бъдете по-редовни и четвъртък и неделя. Вижте, знам, че сме много заангажирани работа, има нужда от финанси, трябва да се работи, но нищо не става без Господа. Ние за това сме тук, да предадем живота си и пътя си на Господа, за да бъдем благословени. Да, когато предадем пътя си на Господа, тогава всичко останало, казва Божието Слово, ще ни се прибави. Нека тази година да бъде една решаваща година за нас, предавайки пътя на Господа, да го обичаме повече. Да го обичаме повече, когато заставаме на молитва. Да го обичаме повече, когато отваряме това Слово и го четем. Да го обичаме повече, когато трябва да даваме за Него, да бъдем щедри за Него. Знаете ли, всичко останало, което вършим на тази земя, е преходно. То отминава. Имаме го. Радваме му се за кратко време, но то отминава. Ние няма да го вземем със себе си. Най-важното е да угаждаме на Господа, защото един ден, когато ние се явим пред Него, Господа ни благослови да ни каже: добри и верни слуго, на малкото ти беше верен. На много те поставям, влез в радостта на Господаря ми. Колко чудесни думи! Някога в дълбоката древност Божия човек Моисей, занимавайки се с проблема за времето, той се молише така. Псалом 90, 12 стих. Научи ни така да броим дните си, защото да си придобием мъдро сърце. Можем ли да кажем всички амин? Необходимост да пресмятаме правилно дните на 2014 година. Днес човечеството така разсипнически харчи своето време. Ние, християните, също понякога пропиляваме времето си с празни неща. Колко е важно ние така да направим, че да използваме времето, което Бог ни е дал, да го разпределяме правилно за правилните ни неща. Сега Господ ни е поверил това време. Можем ли да се радваме, че имаме време за всичко? Време за лягане, време за ставане, време за работа, па дори и време за пропиляване. Хората използват такова време. Ние трябва да се научим правилно да пресмятаме дните на 2014 година. Как? Има 3 начина. Може да си ги запишете. На първо място, да опознаваме Божието Слово. Псалом 1, 2 стих. Блажен он е човек, който се наслаждава в закона на Господа и в Неговия закон се наслаждава ден и нощ. Господ казва, че такъв човек е блажен. И аз искам да има блаженни хора на това място. Отваряйте по-често Божието Слово. Брати и сестри, отваряйте по-често Божието Слово. Всеки ден имайте време да го четете. И тази книга на закона нека не се отдалечава от вас, но да растете в Господа. Да бъдете благословени от Господа. Второто нещо е да опознаем каква е Божията воля за нас през 2014 година. И апостол Павел казва посланието към Ефесяните, 5 глава, 17 стих. Затова не бивайте несмислени, но проумявайте, що е Божията воля за вас. Но проумявайте, що е Божията воля за вас. Третото нещо е да ходим в духа. А Господ е духът. И там, където е Божия дух, там е свобода. На друго място в посланието към Ефесяните, 5 глава, 16 стих се казва: и изпълвайте се с духът. Ние като петдесятници
Забравихме нещо да се изпълваме с духа. Други неща изпълват сърцето, душата. Други неща работят в нас, а изпълването с духа липсва. Ще пожелая на всички вас повече да говорите на непознати езици. Ще пожелая на всички вас повече да навлизате в духа, повече да се практикуват дарбите на Святия Дух. Това, което апостол Павел писа в посланието към коринтяните. Всичко това да стане насъщно за нас, 50-ните вярващи. Ние сме повярвали в кръщението в Духа Святаго. Ние сме повярвали в тази сила и ние трябва отново да извоюваме тази сила, да бъде между нас и ние да бъдем служители, живи служители на Господа Исуса Христа. Така правилно ще можем да пресмятаме дните си, когато опознаваме Божието Слово, Неговата воля и ходим в духа. Всеки един от нас е загрижен за дните, които са пред Него. Нека бъдем честни, брати и сестри. Така ли е? Всеки един от нас е загрижен за дните, които са пред Него. По-възрастните се казват, дали тази година няма да е моя край? Ама вече и по-младите могат да го кажат, защото там няма ред, кой кога ще умре, по-рано или по-късно. Така като гледам вече статистиката, говори, че повече умират по-младите, а по-старите вече минат ли 65, те вече гонят една по-голяма възраст нагоре. Не е важно колко ще живеем, важно е как живеем годините, които Господ ни е подарил. Дали ние ги живеем в Господа? Дали ние ги живеем със страх Господен? И аз искам да споделя Матея 6 глава, 34 стих. Ако в някой от вас има страх за бъдещето, ако някой от вас се страхува дори и за утрешния ден, вижте какво казва евангелиста. Не се грижете за утре, защото утрешния ден ще се безпокои сам за себе си. Доста е на деня злото, което му се намери. Не се грижете за утрешния ден. Брати и сестри, ние поверихме нашия път на цялата година в ръцете на Господа Исуса. И ние казахме, Господи, Ти ни води през тази година. И щом сме поверили всичко на Господа, значи ние имаме право да кажем, Господи, утрешният ден принадлежи на Тебе и Ти ще решиш какво ще бъде с нас. Ако тази ръка е отворена за нас, ние ще живеем. Ако тази ръка се затвори, ние умираме, но отиваме в славата на живия Бог. Ако ще каже, нека си поживее още ми се живее. На всички ни се живее. Но когато Господ каже, Той прави това, което Той казва. Матея 28 глава 20 стих. Ето, аз съм с вас през всичките дни до свършването на века. Всеки един ден, който ни е дар от Бога, нека се научим да благославяме другите. Не знам дали ми разбирате. Да се научим да благославяме, защото ние за това сме призвани. И писано е, Псалом 34, 12 стих. Желая ли човек живот? Обича ли дългоденствие, за да види добрини? Пази езикът си от зло и устните си от лъжливо говорене. Отклонявай се от злото и върши доброто. Търси мирът и стреми се към него. Просто ние като християни трябва да се опитваме с Божията сила всеки ден, ако можем да правим добро, нека го правим. Защото ако не го правим, Словото казва, грях е немо. Грях е, ако ние не вършим добрини. Ако можеш днес да направиш добро, направи го. Ако утре Господ ти подари деня и можеш да направиш добро на някого, направи го.
Много е злото в този свят. Много са лошите неща, които ние виждаме, брати и сестри, и преживяваме. По-малко са добрините, които някои могат да правят. А защо ние като християни през тази нова година да не правим повече добро на другите и така да привличаме и други, които да бъдат спасени за Господа Исуса? Научи се да вършиш добро. И доколкото зависи от тебе, живей в мир с всичките човеци. Може би някой ще ме апострофира и ще каже: брат, ти сигурно имаш добри съседи. Затова така говориш. Питай ме мен. Аз живея с едни страшни съседи. Постоянно блъскат отгоре. Крещат, карат се, бият се. Как? Постоянно отивам. Ей, комшо, моля те, спри ме. Малко тишина, бе, малко спокойствие. Няма такова. Как се живее в мир с такъв човек? Словото казва: доколкото зависи от вас, живейте в мир с всичките човеци. Нека тази година повече мир да има в домовете ни, повече мир да има в кооперацията, в която живееш, повече мир да има там, където работиш, повече мир да има там, в града ни, в който ние живеем, и в страната, в която сме. И в това постоянно пресмятане на дните ни да си напомниме смисъла на живота, че всичко е Исус Христос. Аз и Исус. Защото Исус е същият вчера, днес и завинаги. Преди да завърша обаче, искам да наблегна на нещо много важно, особено за нас, вярващите. Постоянно в своите проповеди аз винаги съм говорил и говоря, че църквата днес трябва да се подготви за среща с Господа. Рано или късно ние ще застанем очи с очи с нашия Господ. Готови ли сме, ако Господ през тази година, 2014, дойде, ние да видим Неговото лице и да тръгнем заедно с Него нагоре към небето? Много важен въпрос. Ти готов ли си? Това е нещо важно, което ние всички в нашия духовен живот, идвайки в църква, връщайки се от църква, пак в църква, само идването в църква не ни прави християни. Ние трябва да подготвим себе си, да бъдем готови и да бдим, за да можем да го посрещнем, защото той може да дойде като крадец, казва Божието Слово. Матея 24 глава, 42 до 44 стих. Затова бдете, защото не знаете в кой ден ще дойде вашия Господ. Затова бъдете и вие готови, защото в час, когато го не мислите, човешкият син идва. Как можем да осъществим всичко това? Последният стих, който прочитам, това е Псалом 25, от 3 до 5 стих, където се казва: наистина, никой, който чака Тебе, няма да се посрами. Направи ме, Господи, да позная пътищата Ти. Научи ме на пътеките си. Води ме в истината си и учи ме, защото Ти си Бог на спасението ми. Тебе чакам всеки ден. Ако всичко забравиш тази вечер от това слово, запомни Псалом 25, 3 до 5 стих и пак ще го повторя. Наистина, никой, който чака Тебе, няма да се посрами. Направи ме, Господи, да позная пътищата Ти. Научи ме на пътеките си. Води ме в истината си и учи ме, защото Ти си Бог на спасението ми. Тебе чакам всеки ден. Амин. Намерих едно малко стихотворение, което желая с него да завърша. То е вид молитва, където се казва: Господи,
Учи ни да измерваме времето си не само с часовник. Приближавай ни до себе си да бъдем в Твоя дом, при извора на живота и там да осъзнаваме това, което е над времето. Води ни чрез кръста в правилната посока, все по-близо до Тебе, с всяка година, всеки месец, всяка седмица, всеки ден, всеки час, всяка минута, всяка секунда, докато накрая видим Тебе, Господи. Амин. Бог да ни благослови.